Kata. Nie, wyszło po jaka perspektywa. A, gdzieś się stoczył. Szoty pogrozy. Я скоро пара-чику мазу. Да. Не, не. Здравейте, добре дошли отново в моят канал. Аз съм Ива, а това е приятелят ми Радостин. Кажи здравей. Здравейте. Какво става това? А и днес решихме да запишем видеото Съм не съм, като ще отговорим на вашите въпроси, които ни задавахте в Инстаграм. Аз ще чета един въпрос, след това той, така ще се радуваме. Топс? Не, защото има един въпрос. Аз, преди започнем с почета на хората. И той е. Защо записваме сега това видео? Да, това видео трябваше да го запишем преди един месец. Трябваше да бъде качено преди един месец. Ние бяхме записали всъщност това видео вече, преди около един месец. Обаче, след като прегледахме кадрите, те бяха ужасно шумни, тъй като над нас правиха ремонт. Към края на клипа се появи един дядка и си сушеше косата. Косата. И нищо не се чуваш и просто нямаш как да го качим. Да, това сега. Някога крали ли сте нещо от магазин? Мисля, че не съм. Мислиш ли? Ами, не защото се сещам една история. Ти просто си взимаш. Не. Аз не гледа просто си взимам. Сещам се една история като малка, че има един магазин, ако знаеш, Бижуманио, където продават най-различни гривнички и такива неща. И просто сещам една история, че като бях с едни момичета и помня, че те крадяха топченца. Такива, които си продаваха по 2 стотинки, просто си взимаха и аз не помня дали аз си. Но иначе не съм. Да, между другото, аз съм имал много приятели като малко, които влизат по някакви магазини, взимат някакви дъвки и бомбончета. Да, някакви малки неща, обаче просто пак да, е краш. Много е грозно. Да. Бил съм проблемен ученик-ученичка. Аз може би ще избера това. Да, ти е стесен ученици. Ти си скучен. Не. Така. Защо проблема? Ами не, че съм бил супер проблемен, обаче имаше така един период в училище, през който с момчето, от което се правихме глупости, примерно купувахме си банани от Био, тъй като Био беше много близо до училището, в което бях, ПМГ във Враца. Иначе математическата, може да. Да, и там става глупости. И ядем бананите и след това сцелим събелките през часовете по-английски, по стените, по момичетата и така нататък и беше много забавно. Правил съм и други глупости, даже съм наказвали по трета точка, чистих съм лед пред училище, само туалетните не съм в училище. Да, викали са много пъти нашите между другото. Даже по едно време викнаха нашите, понеже бях казали, че ходя много често до туалетната, тъй като аз съм бил из вода, понеже ходя по 2-3 пъти туалетно време на числе и решиха да викнат майка ми да се оплакват. Аз съм брат, който не пия вода. Яли ли сте нещо от земята? Вчера. Коя? Ми аз сигурно съм. В смисъл, аз съм, защото много мразя, като вече се изтегля храната, всичко е готово. И ако изтърва нещо и ми да, трябва много да си го отхвърля. Да. Ако не са минали 3 секунди, ако са минали... Да, правилно са 3 секунди. Ако са минали... Ти яли ли са? Ами сигурно съм ял. В смисъл сега не се сещам, обаче няма как да не съм до всеки ял. Тези и пица съм ял. Спомни си как? Да, между другото пица... От земята. Защото изтървах я. А, ти си ял. Спомни, че един път си изтървах пицата на земята, но пица пица. Цялата стена в камъни и пясък. Един приятел без мен и вика, а, ма тя става бе, я ми я дай на мен и си изяда с камъни и пясък. Не бях някакъв шокиран такъв съдес човек, какво става към ми. Добре, поне не изхвърлихме храната. Някога запитвала ли си се за сексуалността си? Не. Не. Не може да че. Що те може? Шувам се. Така. Никога не съм се напивал фатално. Скучно. Так примерно. Да. Е ти фатално? Оу, е как да не съм. Мисъл, спомнеш ли като бях на 14, тогава съм пих за първи път. Много, много фатално. Даже трябваше да ме заведат в болницата. Много зле беше положение тогава. Понеже се бяхме справили с ни приятели на едно футболно, не, баскетболно игрище навън. Да пием, понеже едно момиче имаше рожден ден, когато спомням. И аз тогава за първи път реших, че ще пия алкохол тогава по-сериозно. И към аз сега ще пия тук, ще се направя на пич. И ми слагат в една чаша, наливат ми вино, бира, водка и
Какви не глупости, разбирате в една чаша, аз нищо не разбирам и съм окей с това. И ми дават една сламка. Чашата беше, може би, толкова голяма. Дават ми сламка, викат пи, че със сламка ще ти е по-вкусно нещо, какво ми излъха, то със сламка всъщност се напиваш на едно по-бързо. И аз си пия такъв, пия си, спивам си чашата и кама, нищо ми няма, защото се чувствам много добре. Както го казах това, след 2 секунди така ме удари, че просто ми идеше да се хвърля от някакъв сериозен казва. В смисъл, много зле беше положението. Някога мислили сте, че ще бъдете заедно. Внимавай, какво ще отговориш? Чакай да си помисля. Айде три да дадем да видим какво ще. Някога. То някога може ами, да... Ами, по принцип, дали си помислил, може би. Брейн! много уверен. Защо? Аз мога да кажа защо, защото просто живееш в Дания и няма как. Аз живея в България, той в Дания, няма как да се случи. И затова не съм смисъл. Ми... И ти защо си мислил? Защото знаеш, че се прибера в България. И... Ева, смисъл. Изпитва съм някакъв симпатия към теб. Така че съм допускал някакви варианти. Да. Как си изчерпи? Не. Уши ли се трева? Колко съм смотан. Си много. Аз преди уших. Да. Слушали ли сте чалга? Ето, вече съм... Аз слушах преди много чалга. Не съм знаех всички песни. Том си слушава, а не слушаш сега, значи. Да, вече не съм слушал, но ако тя са на дискотека и пускат стари хитове, ги знам абсолютно всички. Което, нали, не се гордея, но да. Съм не съм бъркал в туалетната. Тук съм. Аз няколко пети съм. Даже скоро бръкнах туалет. Мистърла съм си лак за ногти, дори четката за зъби съм си стърла. Дори без съм съм бъркала. Как ще си стърла? Аз си спуснах телефона, като бях по-малка. След това ми ще работиш. Колко се помня. Изпускал съм някакви други работи. Редовно изпускам туалетната хартия. В туалетната. После мога да е ползвам, защото съм трябва да извадя. Защото един ще се дръска туалетната. Не, не. Никога не съм танцувал кючек. О! Аз съм, обаче... Какво? Деградация. Не, аз не мисля, че изобщо ми се е получавало, обаче съм се опитвала да взема кючек. Така... Ти преди не си имала дупе. Преди си имала да сказа кое е. Тяко какво? Няма значение, тук като сложиш поланчето с паричките и стане много. Никога не съм хейтвал други влогъри. Не. Никога не съм си правил друг акаунт, за да си лайквам видеята. Не си лайквам видеята? Да. Просто такава цел точно не съм. Мисля, аз имам друг акаунт, имам друг Gmail, през който, нали като влизам, си лайквам някакъв път. Клиповете, но не е такава цел, не съм сигурен. Не лъжа. Аз мисля, че всеки, който е тръгнал по този път, всеки си е правил друг акаунт, за да си лайквам видеята. Е, нормално ти като го правиш, си мисля, че всеки да го прави. Някога скипвали сте тренировка? Отмързал. Си ли? Да. Отмързал ми. Тренирам 6 години, оставаш ли да не съм? Не, плъжен не съм, обаче това лято мая ми се наложи да скипваме. Да, държавам се. Да, значи отмързал ми. Никога не съм стоял до късно, за да игра видеоигра. Ти, играл си видеоигра. Супер много играх League of Legends. О, яс! Ама ти хората знаят, защото са гледали клипа за 20-ти факта за мен. Ако не съм. Ще го гледам. Да, до описанието. Никога не съм гледал турски сериали. Или индийски. Ми знаеш те? Аз с баба. И беше много забавно. Кой си аз гледам? Турски. Утре. А, листопад. Най-скучният. Другите не ги. Никога не съм се занимавал или флиртувал с гаджето на мой близък приятел. Не съм. Явно съм. Очаквай да кажа. Благодаря ви, че гледахте.
Може да дадете палец нагоре, се абонирате за моя канал. Също и за неговия, не за неговия, надейте. За моя. Абе, как бе? Абонирайте се. Помогнете му. Абонирайте за канал му, ще поставя линк долу в описанието. И... Да. Peace.